Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Габи и благодарение на UZombieG днес ще отворим 20 пакета с стикери на FIFA. Освен това не забравяйте, че може да използвате нашите промокодове PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Предният път отворихме стикерите по един обикновен начин, но този път съм измислил един по-интересен. Първото което е, ще си разделим паковете естествено на рандом. След което ще се редуваме и ще си избираме по един отбор от четвърт финалистите. Така че тя да избере 4 отбора и аз да избера 4 отбора. И който съответно има повече стикери от отборите, които е избрал, той ще спечели играта и след което следват 4 шамарчета за другия човек. Така, хайде, избери си едно пакетче, след това аз избирам и така да останем и двамата с по 10. Че сме готови. Сега избери си един отбор. Франция. Ами аз избирам Русия. Хърватия. Англия. Швеция. Олеле. Белгия. Бразилия. И Уругвай остава за мен. Започваме с отварянето, като ще викаме или по-скоро ще казваме на другия, когато ни се падне някой по-значим играч. Нека започваме. Пакет номер 1. Тя има Жорди Алба, но аз имам легенда Мирослав Клозе! Ей! Сега вече имам белгийска карта, като това е техният отбор. Ха-ха! И така, тук имам двама невероятни играчи. Антони Марсиал и Месут Юзил. Оу! И веднага след това Деле Али няма как да го пропусна. Отборчето на Франция, да му се не види. Давай следващия. Жалко, че обаче Испания отпаднаха. Антуанчо. Има Антуан Гризман, знаеш. Да ти се не види. Опатан се е тогното. Да, бе. Да, ама си има. Добре, вече имаме 2 световни. Опара! Анхел Ди Мария. Мисля, че го имаме обаче. Предният път май ни се падна. И това е от този пак. Отборът на Дания, супер. Охо! Тук виждам един момент, когато Аржентина е спечелила световното през 1986 година и на снимката е Диего Марадона. Тя е на Жорди Алба, ама и аз го имам! Уу!
десетият решихме да отворим един срещу друг и искаше да го направим още по-интересно. Разменяме си картите. Така, нека видим. Дали аз ще ти дам едно бонусче или не. Так. О, не! Русия! Аз казах за нея, нали? Да. О! Бразилия. Добре, разменяме си добри картички и... Това съм. Аз единствено ти давам един. Еми, супер! Вземай. Пускай бе. Пускай бе. Няма да ти ги дам. Съжалявам. Така. И сме готови. Събрахме едно доста солидно тесте от карти. И сега е време да видим кой има повече от своите отбори. Но преди това искам да ви представя тази невероятна табакера, която също може да закупите от Озон. В нея може да си събирате повтарящите се стикери. Не лично такива неща адски много ме кефят и едва ли ще я ползвам за стикери, но със сигурност ще я ползвам за нещо. 3, 2, 1 и нека броенето започне! Ами, готови сме. Преброй своите карти, ако обичаш. За жалост още сега мисля, че е ясно, че ще ям шамари. Една. Брой ти де. Три. Четири. Пет. Шест. Ай, нали, брой до 12, да видя там. 7. 8. 1. 2. 3. 4. При това, че аз имам сигурно още около 8 нейни карти, които и трябваха, но 4 шамарчета, 2 от тука и 2 от тука. Редувай. Оу. Ето, че избрахме и най-добрите стикери от двете тестета и сега искам да ви ги представя. Започваме с Антуан Гризман, след което имаме Филипе Луис, Деян Ловрен, Каспър Шмайхел, опа, тук взех два, отборът на Франция, стадионът Самара, след което отборът на Исландия имаме Кейлор Навас и купата на световното, логото на Сенегал, логото на Перу, след което Екатеринбург Арена, Жорди Алба, отборът на Белгия, отборът на Харватия, моментът от 1986, нека видите снимката по-добре. Ето го и него. Идват Дания, Анхел Ди Мария, отборът на Германия, логото на Република Корея, Марко Асенсио, Месут Юзил, Антони Марсиал и завършваме с легендата Мирослав Клозе. Хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се този пак опенинг да ви е харесал и да ви е бил по-интересен. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и благодаря, че гледахте. Бай-бай!